Ей, Наско, здравей! От много време не сме се чували. Аз започнах деня си с малко тичане. Но както и да е, аз съм в Балтимор и исках само да кажа набързо, че си спомних за тебе, понеже се качвах на един холм, който е така доста исторически за града. Е, понеже си спомням, че ти беше голям историк и обичаше да пишеш в училищния вестник, а също така обичаше да уволняваш всичко живо, включително и мен, няколко пъти. Но както и да е, просто исках да кажа здрасти и да ти припомня една история от нашето минало. Спомням си, когато продавах вестник Полет. Аз спомням много добре как ти ме използваше за рекламно лице под прикритие, дори без да ми казваш, за да може всички малки ученички да си купуват вестника. И си спомням как ни командореше всичките в редакцията да правиме каквото трябва да правиме. Иначе срещахме твоят много неприятен кисел характер. Надявам се, че това се е попроменило, защото доколкото спомням, ти си добро момче. Не, не винаги си бил добро момче, но имам предвид, че беше понякога трудно да се работи с тебе. Всъщност беше доста трудно да се работи с тебе. Никога не ни слушаше и не приемаше нашите идеи. Но това няма значение в момента, защото аз знам, че ти си много успешен в живота и че живота в България е много различен от живота, който аз водя тук. Но все пак има нещо, което наистина много ми липсва. И това е точно човещината, чувствата, усмивките и сърцата на хората там. Но просто тичах днес сутринта в този парк тук. Чакай сега ще ти покажа как изглежда. Ако разбираш се, знам как да обърна камерата. Няма значение. Но тичах в този парк сутринта и видях тези оръдия, насочени директно към града. И си спомних за твоята твърда ръка и за всичко това, което ни караше да правиме. Независимо от това, дали ние искахме или не. И понеже не сме се чували от страшно много време, реших да ти звънна и да кажа здрасти, Наско. Надявам се, че ти си добре. Надявам се, че всички, които са ни общо познати, също са добре. Искам да предадеш специални поздрави на Славчо. И също така искам да отправя покана към теб. Когато имаш възможност, има предвид време, заповядай! Може да вземем една от тези лодки там и направим няколко кръгчета на залива. Всъщност тук няма много какво да се види, ако трябва да бъда честен. Така че единственото нещо, което може да се види, е този човек. А както и да е. Да. Просто исках да кажа това, как си спомням за хубавите времена от училище, от това колко забавно беше, от всички тези истории с вестници, с твоята PR агенция и с твоето радиошоу, в което първата известна личност, която бяхме поканали, тя въобще не беше известна по това време, беше една чалкчика. Как е беше името всъщност? Даже в момента дори не мога да си спомня. Но... Алисия! Да, сега си спомня. Нейното име беше Алисия. Или нещо от този сорт. Но както и да е, просто исках да кажа здрасти. И да, всъщност това е. Винаги си добре дошъл, винаги си поканен, когато имаш възможност. Качи се на самолета, 9 часа, не е чак толкова зле. А всъщност 9 часа плюс от София до някъде в Централна Европа, служи още 2 и един лек престой, значи може би около 12 часа, ако трябва да бъде точен, и ще си тук. Това е. Приятен ден, бъди добро момче. Кажи здравей на всички в твоето училище и им кажи също така да те слушат, понеже те не знаят, не са срещали лошата ти страна.
някой се смее на това видео, в момента кажем, че не е смешно, това е напълно сериозно видео и би трябвало да кара всички да треперят от страх, защото това е злият Наско от България, който когато стане кисел като лимон или кисел като, как се каже, киселица. Макар дори не знам какво е това, но както и да е. Той се обича да си променя нрава и мнението и настроението, така че ако му се изпречи на пъти, докато той е кисел като киселица, най-много да ви нарита задните части. Но както и да е, нали, трябва все пак да останем в добри, в, как се казва, трябва да останем добро, трябва да оставим позитивната страна на нещата при Наско и, то, и това е всъщност, че Наско, ти си едно много добро, работливо, сърдечно момче. Окей, това е всичко за сега. Поздрави от Балтимор. Още веднъж да видиш града. Винаги си добре дошъл. Специално се качих на този хъм, за да ти кажа здравей, така че чувствам се много специален. Както и да е, поздрави от Балтимор. Това е де-факто Перник в американски вариант. И казвам Перник в американски вариант, защото е на 20 минути от София, технически Вашингтон. Така че, да, поздрави от Перник и чакам те да дойдеш. Чао!